Здравейте! Казвам се Александра Жабонова и днес реших да споделя с вас Хуна Прошка – молитва за изчистване на кармата. Чете се 3 пъти дневно в продължение на 30 дни. Аз прощавам на всички, които някога съзнателно или несъзнателно са ме наранили или обидили през този или някой друг живот, друга планета, в това или някое друго измерение. Аз давам прошка. Аз искам прошка за всичко, което някога, съзнателно или несъзнателно съм направила, с което съм наранила или обидила някого през този или някой друг живот, на тази или на друга планета, в това или някое друго измерение. Аз моля за прошка. Аз прощавам на себе си за всичко, което съзнателно или несъзнателно съм направила и с което съм наранила или обидила някого през този или някой друг живот, на тази или на някоя друга планета, в това или някое друго измерение. Аз приемам прошка. Свободна съм. Всички вериги и ограничения се смъкват от мен. Аз съм господар с пълна сила. По книгата на Даяна Купър и Шерън Хътън «Откри Атлантида». Благодаря ви, че бяхме заедно и ще съм благодарна, ако се абонирате за YouTube канала или го препоръчате. С обич и благодарност и с пожелание за един прекрасен ден!